Чао, и аз те обичам. Какво? Криси има гадже? Тате, какво правиш? Нещо Криси. Имаш ли нещо да ми споделяш? Това? Не. Всъщност, ще излизам с приятели. С приятели или с приятелка? Какво? С приятели, тате, нещо не ме разбра. Нещо така по-мъжки, да имаш да ми споделяш, това. Не, тате, какво ти има? Добре, тогава, защо си облекал най-готиния свитшърт? Защото аз го измислих, например, и всеки, който го харесва, може да си го купи от сайта на runners.bg, графа KNTM. И в момента са намалени. Ох, как ме увърташ. Добре, слагам картия маста. Тате, това беше телефона ти. Нищо, си купен. Както и да. Виж какво, знам, че имаш гадже. Какво? Защо мислиш, че имам гадже? Айде, знам, всичко чух, разбрах, видях, така че сега ще помогна да бъдеш най-добрият джентълмен, момчето обича джентълмени, сърпаш си стола, отваряш си вратата. Какви цветя обича тя? Рози, 100% обича рози, момичета обичат рози, отиваме купим рози. Хайде. Тате, защо мислиш, че имам гадже? Чух те да казваш, и аз те обичам. Тате, това беше Микаела, сестра ми. Ето, виж. Какво? Вярно, че си говорил с Микаела. Няма да я за ти раздявам съобщението в Viber, с който... Я чакай малко, бе, не. Моля. Какво каза?